Чакаме автобусът. Пристигнахме. Сега в час. Здравейте, деца! Задъра, Задъра, светли не излизай. равно на 100. Добре. Дайте излез да ми решиш задачата. Равно на 1. Добре. Тест. Ужас! Майко, Боже! Много съм тъпа, как ще го реша? Лъкнете! Седелина като ти беше двойка ще ви. След тест, хайде на междучасие. Кой иска чито? Имам физическо. Какво правите? Какво правите? Вижте как правя зани ножица. Това е кълбо. След физи... Какво е тази къщичка? Назад. Час 2. Час 2.